Ajmo svaki, to je pravi prosto čudesa sa svojto jojo. Trika da luči to, ne ljubim. Smjela. Dobar Petkov. Привикам тук се новия отбор в последния момент от главния селекционер Марто. Демонстрира добра игра в центъра на терена. Опит за Ели Хопче. Много задобрях и аз почнах вече да ги усещам нещата. Даже вече виждам йо-йото, дали е вляво, дали е вдясно. Преди не можех дори това да направя при първите участници. Извете колко мегапиксела ви е камерата. А поисвете и нашите колеги от ProBG, които са тук да отразят първото в България. Две, едно, смела! Светомир, синьо, синьи екип срещу Тодор Петков. Жълто. Светомир прави с йо-йото просто каквото си пожелае. Каква е игра? Каква е игра в нападение? Опит за? Сплит бодома. Но? Сплит бодома. Но не стана. Три, две, едно. Смяна. Смяна. Каква смяна? Жълти екип, Тодор Петков. Отвръща на удара. Дали ще продължи да осми на финал? След малко тричленното жури. Не се заглеждайте по момичета, които минават, гледайте състезателите. Дами и господа, каква драма в дивизия Junior? Представяте ли си в дивизия Хикс и в дивизия А? Аплодисменти за това парче.